Ревърбът като ефект цели да пресъздаде нормалния процес на реверберация в околната среда. Тоест, отраженията на звука, които биха се получили на определено място. В миналото, за постигане на този ефект, самия звукозапис е трябвало да бъде извършен на място с конкретна акустика. След това обаче, коригирането на реверберацията би било много трудна задача. В днешно време има дигитално решение за това. Именно Reverb плагините, които украсяват звука по същия начин. Буквално след милисекунди цифрова обработка можем да постигнем разликата между това и това. Преди навлизането на цифровия звук са били изобретявани различни видове физически ревербератори, като Reverberation Chamber, Plate Reverb или Spring Reverb. След навлизането на цифровите процесори се появява и така нареченият Convolution Reverb, който има поразителна точност в пресъздаването на специфична реверберация на дадено място. Основната грешка при употребата на Reverb от начинаещи е предозирането на ревърба. Доста често това става поради работата в нетретирани помещения. Тоест, естествената реверберация на работното помещение маскира тази, която добавяме към звука и по този начин не можем да преценим кога точно да спрем. Ревърбът би звучал подобно на това. Най-сигурният начин за правилно дозиране на ревърб е работата в добре третирано помещение. Ето и няколко примера.